Добър ден на всички и от мен. Какво да ви кажа за отбора няколко думи. Отбора е подготвен добре и това, което бяхме поставили като цел да завършим първи, го постигнахме, за да може да се играе в финалния турнир във Варна. Това беше първо като задача. Сега на дневен ред предстои вече завоюване на титлата държавен първенец на България по футзал. И аз мисля, че нашия отбор е готов за това нещо, но ние всички сме наясно, че това няма да дойде от само себе си. Ще трябва всичко, което сме учили през целия сезон и сме тренирали, да го покажем на терена и мисля, че няма да имаме никакви проблеми срещу останалите противници, въпреки че този сезон паднахме от отбора на Левски Запад, допуснахме една загуба, но тя така дойде в добър момент, от който ние си извадихме доста изводи